Здравейте хора, пак съм аз. Това е трети епизод, мисля на... Да, не. Това май е четвърти епизод на Странни къщи. Не, че говоря така, но май съм някакво настигнала. Да. И реших, като завърша тази къща, да направя още две. И след като направя две къщи, да ви оставам вие в коментари, да ми напишете коя къща най-много ви харесва. И ще направя после един отделен епизод, която къща най-много ви харесва, тя ще бъде така публикувана. В смисъл, как да го нарека. Ще има отделен епизод специално за нея, да ви разведем отвътре и да ви обзавеждаме всичко. Може да направим и в този отделен епизод едно басейнче за къща. Да, ще видя какво ще направя там. Да, нека да започваме направо. Така, помните, че последния път направихме едно странно коминче. Извинете, казах ви, че съм ляко настигнала. Да. И строим къща. Абе, този етаж после ще го правим, нали? Първо този етаж трябва да завърши. Аз съм много зле. Знаете, но сега е 10:30 сутринта и току-що останах и съм като скапан морков. Но реших все пак да направя клепче. Защото и без това няма какво да правя. В момента ми се качва третия епизод на Странни къщи. И аз през това време правя другото видео. Четвъртия епизод. Извинете, изгледах трето клипче, наистина доста съм се престарала с това. Ако си мислите какво правите, извинете, престарала съм се малко. Да. Много ме кефи само едно, че сега много ме дразни всъщност, че сега съм такова, че сега мога да имам всичко, ето виждате, всичко си имам, като админи, да. И не съм... ако бях обикновена, щяха ми да видите колко щях да прибера. И вижте онова колко е маничко, но не виждам, защото живота се не набива. Ама... така да живо. Прави ми движ. Хей! Много мразя като правя такова с такива стълби. Може би като правим втората къща, това ще няма да е такова. Не знаете, че е много трудно. И да, стана нощ. Ужас. Ето вижте отвътре как свети и слънцето залязва. Ето. Красивия зарез. Зомбай-арс. Сега ще се появят скелетес и други глупости. Добавим едно сълза само. Не знам защо го правя. Да. С това гърло много. Моят приятел ми затвори, да. Да. Говорих си с едно момче. Всеки има нужда от приятели.
Абе, аз я налагам да спомня. Твой вас ви мъча и себе си се мъча. Така да ми е светличко. Аз тук да се мъча. Може би ми затвориш, защото не му говоря в момента. Но аз трябваше да му кажа, че снимам клип. Той не знае, че снимам клипове още. Той почти никой не знае, само онази Йоана. Всъщност виждаме, да, онази от първия клип на Странни къщи. Вече клипът не знам колко е. То само 4 минути. Това е най-краткият клип. Не, всъщност има клипове деца 3 минути. Но те са общо взето на песни. Майли Сайрус. Само си. Аз много... Майли Сайрус беше много добра, но за голяма моя жалост се превърна в най-голямото чудовище. Даже това не е чудовище, не знам аз какво да кажа просто. Този просто. 5 минути са минали. Окей. Така, хора, след малко ще приключим клипчето. Почти съм я завършила, да знаете, че може да не направя клипче, когато тя е готова къща вече. Че вижте, то почти е готова. Ще направя клипче направо на втората къща, как я започва. Но ще ви я покажа тази къща, как е станала, да. Защото все пак. Ама може би няма да правя клипче как довършвам това, защото вижте, то е. Но няма да обзавеждам къщите, защото, както ви казах, на крайния епизод. Най-интересно. Да, сестра ми се спути. Сега няма да ходя при нея, защото, знаете, болна съм. Да, като малка, както казвах аз. Ужас. А на баба беше много смешно. Тя като ми каже, каква била си направила ти? Виж, пълен ужас. И аз на баба викам, ужас, бабо, ужас. Така съм викала. Ако сега ми се смеете, бебе съм била. Не ме съде. Всъщност съдете ми без това вече. Файда няма и да ме посетите. Ама тук обаче не трябваше да е така. Много як комин. Това е най-якият комин. Втората на комините. Но добре, хора, вече клипът стана 7 минути. Мисля да приключвам, да. За голям финал си изпуснах почката. Ще си сложа нова. И чао от мен. Това ще бъде всичко за сега. И до скоро.